Здравейте! Днес ще ходим да взимаме Валя, моята най-добра приятелка от гарата. Аз до сега си правих лак и днес може би ще правя на Валя, не знам. Ще ви направим едно мини влогче на престоя на Валя за втори път в София. Така че, да, нямам търпение да си я видя, не съм я виждала от супер много време. И просто нямам търпение да отида да я взема и да правим буквално. Сме намислили доста неща, не знам дали ще ви ги оставя тук, дали ще се чувстваме достатъчно комфортно, но може би ще ги оставя. Да, сега ще се облича, ще ви покажа как ще се облича и ще тръгвам към гарата, за да взема Валя. Тя пристига, часовника даже не е фен, тя пристига след точно един час и аз имам точно един час да стигна до там и да я чакам. Така че да, оправям се набързо и тръгвам. Личам на малко момченце, да, много съм сладка, знам. Та, на Валя влака е в... Пристига в 2.15, аз сега тръгвам от нас, а 1.45. Надявам се да стигна на време, не знам какво си въобразявах, че се бавих толкова, но да, ще ви апдейтна като съм там. Съм глупак, аз. Нали, след време от вчера си мисля как трябва да си взема моята карта за влака, за да мога да си зареда, нали, за наобратно, понеже се прибираме заедно с Валя. И аз си знаех, че нещо забравям и съм забравила картата и сега просто пак ще трябва да идвам до тъпата гара. Иначе стигнах супер бързо, стигнах за 10 минути. Радвам се, че има директни... Метрото просто директно идва тук. О, сега ще бъдем сънки. Нали, аз не съм човек, който се паникьосва, дори в някакви по-така трудни ситуации се оправям. Но Валя е от хората, които наистина винаги искат да са супер наясно какво се случва. И когато тя трябва някъде да дойде, нали, както се случва сега, тя ме паникьосва. И аз се паникьосвам заради нея и в момента, нали, следим обстойно как се придвижва с благодарение на месенджер. Ето така сега ще я покажа. Да, просто... Ето, Валя пристига. Тя в момента ми пише. Тя сега трябва да дойде да си има влак. Добре дошла в София. Сме в метрото. Взехме на Валя билетче за... Да, карта за 3 дена, защото много ще обикаляме и ни трябва превоз навсякъде. Имаме колко минути? Имаме 2 минути. Браво, имаме късмет. Къщи, леко това да не падне. И направих на Валя лак. Така, това е моя. И покисва, доколкото мога да се види. Да. Смея се, че това не сме го тествали още. Сега ще го тестваме. Не знам, моето е прекалено розово. И трябва да е, нали, една... Тъмно ще я кажа, на студено е червено. Е червено, да. А твоето е с някакво бледо розово и на студено е тъмно червено. Лилаво. Точно така. И после ходим до магазина да купуваме спагети да правим за вечеря. Това е ден едно, между другото, да кажа. Ден едно е. Вечерта, какво може да си направим по-кънки, ако искаш? О, да, няма да откажа. Добре. И да гледаме някой филм. Между другото, ще пробваме да си направим на slow motion, да ни се види как се променя лак. Да им дали ще се получи. No offense. Знаеш ли, ето виж какъв е лака? Домашния. И купуваме неща за вечеря. Нали знаете, че аз съм пълния селянин, както винаги. Вие знаете и с Криси, като се прибираме към вкъщи след това пазаруване. Чанта никога не се мъкне, защото тя винаги се забравя. И както път пореден, чантата пак беше забравена и колкото и да искаме да сме save the turtles, сейвваме. За това не взимаме турбичка, за да ни мъкнем така и всичко ми е отзад раницата. Раницата ми, знаеш как ти тежи. Не, ние горим калории, Валя, виж, това е горен на... Като носим едно мляко и... И лавашките, да. Но много горим калории, да. На мен на раницата, знаеш как ми тежи. Еби да, дей. Вътре набрахме... Много неща. Всичко, беше в предното облично. Сега гледаме някой да ни блъсне, нали, защото това е София. И е тук да застрашим живота на Валя. Ако майка го види това видео, направо ще е скандализирана. Така, значи ние започваме да готвим първата вечеря. Ще правим от спагетите с пирешкото и сега ще ви оставим от тайм лапсче. Как готвим. Първата вечеря, прозвуча се едно казваш, ще едем повече от една вечеря. Една вечеря. Може да само да кажа, че ако някой готвач да на моите скилсове и на Валя да пропусне тази част, мисля, няма да бъде много... Ти да не е така да бъдеш, защото ние търпи готвим.
крачки, се мислим за фунтовите крачки, така че... Успехно. Да. Вижте колко много лук имаме. Ние сме луколюбили. Луколюбили. И просто сме много гладни същества и не сме, сме гладни. Вече, не аз. Ти гладна ли съм? Тази рецептичка я имам цялостна и пълна в първото ми видео. Да. Така че ще ви го оставя тук. Може да гледате. Така сега продължаваме с нашото изкусно готвене. Майка ми е от хората, които, нали, купуват разни неща от сайтове и това е поредното доказателство, което, нали, на моята коса няма как да ви покажа дали работи, защото тя винаги е права. Не че на Валя, нали, и нейната винаги е права, но сега вижте просто колко е satisfying. Защото се скъпах и тук е мокричка, да. Hair care routine. Просто е уникално чувство. Аз с това нещо си игра вече от 15 минути. И просто както сега е студена косата, като я пипнете, тя е топла. Като бебешко дупе. Точно така. Току-що се явни косата ми с бебешко дупе. Извинявай. А ти кога си пипала бебешко дупе ми? Ами, извинявай, имам толкова много братовчеди, които са били бебета, откакто ги познавам. И имам и братче, да, за което съм се грижила, за което напирах да се грижа. Ехе. Така ли много избор ми даваш? Луната ми в Дезинишън с ванилия. Добре. Има две. А! Да, едното за мен, другото за тебе. Добре. Маски тайм. Ето така. Днес сме в мола. За първи път Валя е в Сердика. И аз взех една рокличка от Зара. Ще ви оставя снимка някъде по средата. А преди това гледахме столичани в повече. Да, буквално сутринта. И пихме чай. Това не го снимахме, защото беше много забавно за нас. Как стояхме, обсъждахме. Чувахме се, смисъл. Да, въобще, аз въобще дори не съм сетила да снимам. Но просто, наистина, сутринта, нали, оставих Валя да спи до по-късно, защото знам, че тя спи до по-късно. Айде сега, и ти... Са примеси в другата, трябваш да правиш нещо и ти заспа. Е, значи... сега. Но просто пуснахме телевизори, имаше столичани в повече, решихме да си просто съвсем малко да гледаме, знаеш, 2 часа и половина. Да, ти епизода изгледахме. Да. Иначе как ти е? Харесва ли ти мола? Да. Мол, като мол. Да, точно. Да. Еми добре, сега аз ще имам ани маратонки, които толкова много време исках. И Валя, Валя с мен. Разбира се, като... Ами бе. Взех ги най-накрая. Много съм щастлива. Сега ти има да яде. Виж как знам кога да я извада камерата. Да, видях. Валя е в своя рай. Да, пак ли плюшките? А, предния път. В другия рай. За мен и Валя сме. И ще си апдейтваме книжки за Goodreads. Ето тук ще ви оставя Goodreads-а. Вижте по яко пат. О, вижте соса как... О, той падна. Така, как мисля, какво мислиш за бургерите, Валя? Ми, на визия ги оценявам 10 от 10. Сега ще видим вкуса. Да. Ядем бургери и гледаме столичани в повече. Просто естетик от всякъде. Нали? Много хубаво. След малко Валя ще даде оценка като ги. Аз съм топ готвач. Потвърждавам. Да, това сме ние 3 часа преди екзе. Какво мислиш? Да и студек се. И на визия, и на вкус. Уникално. Така, ние сме готови за екзе, но екзе не е готово за нас. Да, много сме сладки. Не се оплача от вашата любима приятелка Вала.
Нали, тя ще се сети нашата да си вземе картата за градския транспорт, но няма да си вземе личната карта. Какво си помислиш? Много голяма ли изглед? Не, със сигурност е това. И сега ще закъснеем и ще висим един час на опашка. Не, ще се погледнахме, но да. Добре. Това е аутфита. Ледената парзалка и да ви се оплача за 3 дена. Ние дойдохме 3 пъти до тъпата гара. Само. Къде аз? Ти дойде 2 пъти. Да. Кажи мнението ти за екзе след екзе. И готино беше. В смисъл атмосферата е готина и музиката е яка, така че харесва. Валя спа до 12:30. Аз станах в 8. Защото имах урок. И Валя се спеше най-спокойно, аз имах урок. Аз там седих между другото. Е, да, нормално. Като влизаш, знаеш, че да поправиш мъд. Иначе, аз ходя да купа закуска. На закуската имаше огромна опашка от 7 човека. За шивените панички. Купих закуска. Върнах се. Измих си косата. Между другото, ще ви оставя едно видео. Колко ми е хубава косата. Може да гледате, имам видео за грижа за косата. Ето го и него. Просто да. Аз съм голям... И сега с новото нещо, с което ме купуваш, ама да. Да, аз съм голям промоутър на неща. Гледахме столичани в повече. Да, пак гледахме столичани в повече. Изгледахме всичките епизоди до цено до ден днешен, които са, нали, там, които ги пускат по телевизията, ги повтарят. Се включим от парзалката. Яки неща вътре. Това е американски ли? Да. Харесвам. А що на мен ми харесва? Смятай. Хем е сладко, хем е солен. Да, това е какво си хвиш? Не знам, някакво фъстъчно ли? Мисля много солен. Ледено поле. Твой YouTube видео без безплатни неща. Кажете ми. Ами, стигнахме в Пловдив благополучно. Чувствам се като пребита мраз да пътувам с влак. Причам на сгазено пиленце. Вчера ходим като макарони, днеска приличам на сгазено пиленце. Да. Сега съм си взела още едно кремче да си хапна, че ще ходя на фитнес. И вечерта евентуално ще ходя на билярд. Ама ще видим. Така че, да. Айде. Чао. Чао. Тук мога да гледате предишното видео, да се насладите на някоя компилация от... как се вика тя? От плейлист. И сега от главата ми мога да се абонирате за канала. Благодаря! Това ще го сложа за край на видеото.